Здравейте, добре дошли в новото видео на градината на Цани. Аз съм Цани. Аз съм Рали. Днес ще пикираме домати. Най-сетне достигнахме до този етап. За хората гледали предишните клипове, ето това е едното единствено доматче от първия разсад и то е сам самичко и не се нуждае от пикиране. Не му се получават много добре нещата в живота. Обаче от второто сеене бих казал, че имаме завидно много бройки. Някои от тях са дълги, тънки и гадни, обаче са пуснали и корени. Ето както виждате. Както виждате, те имат корени във въздуха. Това не е много здравословно, обаче могат да бъдат заровени доста по-надълбоко. И моят план сега е следния. Заравям ги до по-дълбоко. Заравям ги с помощта на прекрасната Рали някъде ей до тук. И по продължение на стъблото те ще могат да пускат повече корени и така да растат по-хубави домати. Пикираме ги ето тук в тези предварително приготвени шишета, в които има и дупки пробити на дъното за изтичане на водата. И за материал използваме почва от миналогодишен разсад, обаче понеже нейните свойства да подхранва растения са силно компрометирани, тя най-малкото виждате в тавие, битката с мухите и гадните неща по разсадите продължава. Този път ще използваме нещо много необичайно за моя канал. Аз съм почитател на белопланто, обаче в практика няма белопланто. В практика има биоцвет, биокомпост за отглеждане на зеленчуци. И едва тук е домат. Тъй че да се надяваме, че резултатите ще са добри. Пикирането от домати се състои в това по 3, аз съм си избрал по 3, да са в шишетата наредени и сега ще видите как става. Ето как изглеждат корените отдолу и можем да бутнем с пръст и да извадим цялото нещо. Ето. Почти сме готови за слагане на капаците. Нещо, което ни остава обаче е да прехвърлим другите растения, които искаме да опазим от гадните вредители, също в кутиите. Това е единствената ни останала жива орхидея. Тя се бори за живота си, но за момента се държи. Някои интересни неща, които имаме обаче, са това, че експериментирам с съдене на неща в картончета от тоалетна хартия. Ей, това е грах, който отдолу пуска корен. Ей, това е корен. И бих искал след няколко дни директно ей така да го поставя в градината. Това е по същия начин насаден нахут. Нахута интересно, че расте с горе-долу същото темпо като грахта. И също има коренче отдолу. Тъй, че варианта с картончета до тоалета хартия май си е доста добър. Продължавайте да гледате канала Градината на Цани. Абонирайте се и ще може да видите какъв е крайният резултат